Мале, какво фанове, човек? Бат си държи лично. Дръж я! Мишо, дай въдицата! Обаче дръж нагоре върхи, не напъвай. Насам. Насам. Дърпам леко. Ще изпуснеш плотката. Мишо, изпускаше плотката, да се да чува. Дай ми прочи. На. Ето. Дай ми, не може да ме назад. Ще пане чепарето някъде и ще скъса, дай. Дай аз да е фана. Мале! Айде да пускай вътре! Леле! Адското! Я дигни. Че хубаво, че ти ръкавици. Адски шипове има това. Лястовица на чепаре. Втора. О, какви шипове има? Огромни. Трябваше двете да ми се натишат, нали винаги по две върви. Да.